Така, здравейте на абсолютно всички! Аз съм BG Gaming и съжалявам, че не съм качал, но не бях вкъщи, нямах интернет и адски много причини има. Та, чак днеска на 7 януари, не знам кога ще кача клипа, надявам се същия ден, ми прекараха нет, но във сервер вече няма да лагва и вече с такова IP няма да е схамачи. И не знам дали имам поречка, нямам се никаква представа за поречка, но въобще не съм погледнал. И това, ако имам поречка, втори, трети епизод, съм някъде там. И сега ще правим ендер фермичка. То така, аз съм апгрейднал компа, взял съм си нов монитор. С садката резолюция 1020x1080, 20 инчов. Нова кефи. И съм му махнал стойката, защото се кефя. Базикам се. И да, между другото все още съм си на лаптоп. Но смених дъното. И процесора е една идея по-силен. Малко апгрейдчета и така пяка ти франа валя. Както може да видите, анти-алиейсинг е. Ще е яко бъкан. Просто ще скефите от анти-алиейсинг, като погледнете играта, както да е. Това е нещо от дъното. Нещо, някоя конфигурация е прецакана. И гейскейла ми е на large и не мога да направя по-малък. Всъщност на Small мога. Не ме кефи на Small. Като го направя на Normal и става пички силен. И да, може би сега ще гледате на забързан кадър с музичка или... Да, нещо подобно ще бъде. И да, до после!